Да, излишно, но аз го виждам така и аз го искам така. Никога не съм позволявал на някой да ме откаже от нещо, което виждам. Ако позволиш на някой да те откаже, правиш най-лошата услуга на себе си. Да, ще е трудно, но после ще си заслужава. Кой е от другата страна? Правя го за себе си. Егото е нещото, което пречи на всички артисти. Ти не го правиш за себе си там. Всеки, който отрича и отказва да мисли за кого прави изкуството си, обрича изкуството си да бъде невидяно. 10 дни почти, в които не спях, сякаш имах амнезия. Това е момента, в който се научих, че окей, изкуство, но не на цената на здравето. Здравейте! Това е Гласа на трето. Аз съм Маги и днес сме с нашия гост Дани Лиев. Здрасти и благодаря за поканата. Може ли да ни се представиш за хората, които сега тепърва за първи път ще го видят теб и това? Има много начини, по които мога да се представя, но най-краткият от тях е, че съм човек, който обича да създава нови светове и да кани хората в тях. Обичам да творя по всякакъв начин. Не си поставям рамки и винаги търся по какъв нов начин мога да засиля и направя преживяването за всеки още по-истинско. Вече как го правя, всеки път е различно. Как твориш? Трудно ми е да бъда конкретен, това е доста абстрактно. Добре. Как твориш ти? Аз как творя? Как ти твориш? Творя може би чрез на сцена, чрез камерата, чрез нещата, с които се занимавам. А какви са те? Доста. Няма само ти да опознаваш мен. Фотографията, актьорското майсторство, танци и това е горе-долу. Какво ги свързва? Какво смяташ, че ги свързва? Това са доста различни посоки. Фотографията и актьорското майсторство са буквално двете страни на една и съща монета. Да, така е. Какво ги свързва за теб? Не мога да определя все. Още аз самата не знам. Разбрах за това училище и чух за него, видях фотографията, казах си, интересно. Казах си, добре, ще пробвам. Дойдох тук и видях, че наистина е приятно, защото ти чрез снимката можеш да разкажеш история. Чрез една снимка можеш да покажеш толкова интересни неща. Ти някакси да се хвана с приятели, да направим нещо, ми звучи толкова интересно и приятно. А пък на сцената в актьорското, там също трябва да изразим нещо. Не е на снимка, но пак трябва да мислим. Творческо мислене. Нещо. Актьорското майсторство винаги ми е било интересно. Актьорското майсторство е нещо, към което посегнах заради YouTube, тъй като се занимавам с YouTube вече скоро ще станат 12 години. Един ден влезнах в училище, бях 5 клас, 6 клас, някъде там и на стълбите някъде имаше плакат за, не знам, кастинги ли бяха или записвания ли бяха, нещо за актьорско майсторство. Ало, мамо, искам да ходя на актьорско майсторство. Отидох, правихме някакви упражнения, после се качих на сцена. Това, което ме спъна много, беше ученето на текстове, понеже аз винаги обичам да пречупвам нещата през моята призма и да бъда дословно дума по дума ми беше чуждо. И това, което много не ми хареса, беше, че ми слагат думи в устата. И за мен актьорското майсторство трябва да бъде пречупено през призмата на актьора. Тъй като да, имаш си сценарий, имаш си посока на движението на сюжета, обаче актьора е този, който трябва да го изживее. Той е този, който влиза в действието, който се поставя в този свят, който сценария създава. И понякога
когато пишеш сценарий, не си даваш представа за това, че тези измислени герои, които ти създаваш, имат пълния спектър от емоции и размисли и реакции, както и нужди, както и мотивации, които всеки един човек има. Да. И слагайки ми думи в устата, лишаваш ме от абсолютно целия спектър и ми казваш върви натам, върви това, като робот. Поне аз така го усещам. Ами не е баш така, защото, например, на нас ни карат, ние, доколко нали успяваме, то е друг въпрос, но ни карат да... Сега се замисля как точно. Да разберем какъв е този герой. Да влезем в неговите обувки, неговия начин на мислене и да почнем да си представяме как той реагира в тази ситуация. Какво той би направил. Не, защото ти не излизаш ти, излиза персонажът ти. И е много интересно. Да, но излизам аз. Както излизаш ти. Да, ти стъпваш в чужди обувки, но ти взимаш буквално сценария и действията, през които ти трябва да минеш, са едни очила. Едни очила, които ти за малко си слагаш. Даже може да си го представим като Супермен и Кларк Кент с очилата. Ти за малко си слагаш очилата на героя ти. И да, ти виждаш през неговите очи, през неговите трудности, през неговите болки, но ти все още си отдолу. И все още имаш в сърцето си душата си. Да. И реално това, което се случва е, че приемаш духа на героя. Духа на героя обладава твоето тяло и започва да го движи. Но тялото ти още е там и ти го усещаш. Да. И как стигнахме до тук? Не знам, интересен въпрос. Как стигнахме до тук? Винаги... Но... Да, здравейте, аз съм Дан и обикновено така се случва, когато говоря. Ако искаш да сменим посоката, чувствай се свободна. Може, към училищните ти години, влизаше ли фотографията ти? В смисъл, не фотографията ти, ами... Задай ми въпроса, както ти би ми го задала. Излез от обувките на персонажа, в който се опитваш да влезеш. Задай ми го, както Маги би ми го задала. Въпросът е, че Маги писа въпросите, ама и тя не знае как би го задала. Какво интересува теб? Какво искаш ти да разбереш от отговора на въпроса? Любопитно ми е как започна да се интересуваш от фотографията? Интересно е. Историята, тясно свързаната нишка от историята с фотографията е нещо, което съм разказвал много, но цялата картина е нещо, което никога не съм рисувал до сега. И то е... Започнах YouTube с Майнкрафт. Играх Майнкрафт. И просто беше между 4 и 5 клас. Местех се в ново училище, в нов квартал. Не познавам никого. Ще имам много свободно време. Да, ще си направя YouTube канал и ще се забавлявам там. Тъй като няма пише домашни. Беше ми ясно, че ще ми бъде скучно предостатъчно. Направих си канала и почнах просто да качвам количество Майнкрафт видеа, как просто се играя и се забавлявам. Но бързо това ми омръзна. Много скоро след това исках да започна да вдигам нивото и намерих един софтуер, с който мога да анимирам човечето си, да си слагам моя скин и да го анимирам по някакви различни начини, да си вадя снимка и търсех начин, по който сега тази снимка, която съм си извадил, да я сложа с снимка от видеото, което съм направил, едно върху друго и да сложа някакъв текст и вече имам корица за видеото, което съм направил. Окей. Обаче аз тези неща ги правих в Paint. И с течение на времето имах нужда от ограждение на текст, тъй като фона беше прекалено заед, имаше много разсейващи елементи, имах нужда да оградя текста просто за да се чете. И това, което направих, взех линийка и моливче и започнах, не знам дали ми е отнело половин, 1-2 часа, колко време, зумнах много и пиксел по пиксел започнах да си ограждам текста, докато го оградя целия. А текста беше някакъв гаден, шрифта. Така че можеш да си представиш мъчението. Да. И чак когато приключих, вече качих видеото, си казах,
трябва да има по-лесен начин. Със сигурност. Тогава се срещнах с Photoshop и го инсталирах и започнах да се уча и може да се забележи, ако се отвори. Всичко това е все още онлайн. Може да се види как рязко тъмнейлите на видеята се променят, има градиенти, изглеждат метални, златни, лилави, шарени, всякакви, естествено. Правех каквото ми хрумне, да светят, със сенки, всичко, което ми предлагаше към тогава Photoshop. И покрай това също срещнах и нов софтуер, с който да си моделирам човечето. Мен просто ми трябваше да си извади снимка на човечето. И причината да търся нов софтуер беше, защото този, който ползвах, не ми позволяваше да му сгъвам крайниците. Те бяха само изправени. Аз исках да мога и да ги сгъвам и да слагам някакви неща в ръцете му, да прави някакви неща, някакви сценарии. И намерих софтуер, два софтуера. Единия беше Cinema 4D, който беше доста сложен софтуер за 11 годишно момче. Намерих някакви начини да го използвам, но в последствие намерих друг, който се казва Mine-Imator, в който можех да отварям световете си от Майнкрафт. Можех да ги отварям вътре, можех да слагам колкото човечета искам, можех да им сгъвам крайниците, да им слагам неща да държат, да правят. И имах също така таймлайн. Тогава видях възможността да създавам действия, вместо да работя с действия, които вече са се случили в монтажа. Тъй като вече бях започнал да монтирам, не знам дали го казах, но монтажа беше, снимал съм нещо и сега трябва да го монтирам. Докато в програмата за анимации аз създавам цялото действие и целият контрол за случващото се е в моите ръце. И започнах да отварям светове вътре, започнах да карам геройчетата да се движат, да правят някакви прости неща. Започнах поредица с анимации. Имах може би 30 и няколко епизода и те са супер простички, те не са нищо сложно. И просто слагах една музика отдолу и се случваха някакви неща. Всеки епизод беше с еднаква музика. Нямаше нищо общо с случващото се. И оттам лека по лека софтуера получаваше апдейти и в следващия апдейт имаше опцията за камера. Понеже до този момент, както го виждаш, така го експортва. И мига, в който вече имах опция за камера, можех да местя камерата и да я слагам на различни места вътре в софтуера. И това беше много готино. Аз го виждах като много готино, защото до сега всеки път, в който исках да правя нещо, просто трябваше да застана някъде, да го гледам от някъде. И това до някаква степен свърза мен с камерата, тъй като до този момент е трябвало аз да видя нещо от някъде, за да се случи по този начин. А от сега вече мога да сложа камера там и тя да го види вместо мен. Така че виждам камерата по този начин, като инструмент, който вижда вместо мен. И оттам продължих да правя още анимации, забавлявах се и си спомням сега, че използвах актьорското майсторство вътре в анимациите. Понеже всичко, което учех на актьорското майсторство, не толкова пряко, колкото преносно, да го кажа, ми помагаше да се отпусна и буквално се изправях и заставах в различни пози и търсех как бих направил някакво движение и си казах, окей, т.е. ако хвърля нещо и лявото ми рамо се връща назад и примерно станах много по-осъзнат за посоката на движенията ми, защото правех анимации. И все пак опитвах се да ги правя максимално реалистични в последствие, за да има надграждане все пак. И така, правех анимации и през това време също така, още докато бях в Paint, един ден в училище, може би 5-ти клас, почнах да рисувам. Просто ми беше много скучно в част по информационни технологии. Отворих Paint и почнах да рисувам. Още от малък обожавам да рисувам. Имам сигурно на село кашони с стотици рисунки, какво ли не. Още от детската градина, от съвсем малък. И после, когато стигнах до там 5-ти клас, отворих Paint, просто си рисувах и си направих Minecraft човечето, си го нарисувах. И после си казах, ама аз това сега, тези компютри нямат интернет. Аз това, което го нарисувах, не мога да го взема по никакъв начин. Та се прибрах и нарисувах същото нещо вкъщи. След това го показах на приятели. Може ли да ме нарисуваш и мене? Добре,
ще те нарисувам. И така, нарисувах един, втори, трети в Paint. После, като стигнах до Photoshop, почнах да рисувам и в Photoshop. Оттам си взех и графичен таблет. Почнах да рисувам вече доста по-добре, дигитално, с сенки, с светлини, с гънки на дрехи, гънките на дрехи и косата ми бяха най-сложните неща. Това нещо ме отказа от рисуването в един момент, докато не се появи лайн-арта, докато не дойдоха линиите, да бъдат хубави, да бъдат равни, да започват и завършват на правилното място, абсолютно всичко. Перфекционист съм във всеки аспект. И точно с рисуването почнах да правя нещо. В софтуера за анимации започнах да си анимирам точното нещо, което искам да нарисувам, експортвах го оттам, вкарвах го в Photoshop и почвах да го рисувам отгоре. Улеснявах се доста по този начин и по този начин доста навлезнах в сферата на илюстрирането и графичен дизайн, защото почнах да си играя много повече с светлосенки. А пък после те вървят ръка за ръка, анимирането и графичен дизайн. И повече илюстриране, отколкото графичен дизайн, но вървят ръка за ръка. Уча нещо ново на едното място и това автоматично подобрява другото. И когато почнах да си играя с светлина и с цветове, започнах да добавям светлина в анимациите си. Почнах да поставям цветове на различни места, с пресвятквания, с гръмотевици да имитира, с природни бедствия и какво ли още не. Да си играя, да променям времето, да става залез, да става да е нощ, да вали дъжд и да е по-мека светлината съответно. И всякакви такива елементи, които бавно виждаш как в бъдеще са се отразили на всичко, за което ще си говорим след това. И по този начин, с графичен дизайн и илюстрирането, правях доста други неща. Почнах да си правя... Имаше едно приложение, Ретрика мисля, че се казваше, което добавяше филтри на снимки, на селфита. И много хора го използваха, за да си правят селфита. Правеше един много странен жълто-син вид на снимките, който беше много популярен в Instagram преди 10 години, примерно. Аз обаче бях с телефон, който не ми позволяваше да изтегли това приложение. Аз бях с Windows телефон, който нямаше нищо. Дори YouTube нямах на телефона. Нищо нямах на телефона. Нямах никакъв контакт с тенденциите, които всички останали харесваха по това време. Съответно, аз исках да го правя в Photoshop. И всяка снимка, която исках да изглежда както останалите, се научих как да го правя в Photoshop. И така почнах да обработвам снимки. И се научих как да използвам различните инструменти в Photoshop. И беше доста интересно. Почнах да интегрирам текстове, да интегрирам различни елементи и да правя какво ли не, каквото ми дойде на главата. Просто в един момент всички тези отделни елементи почнаха да се обединяват много неусетно и почнаха да си комуникират на подсъзнателно ниво в мен. След което дойде един момент, в който във Facebook влизам и виждам една приятелка, която е качила фотосесия. Една от снимките ми хареса. Изтеглих я, отворих я в Photoshop и исках да я обработя по някакъв начин. Тя беше с очила и направих стъклата на очилата пропукани. Също така косата й, понеже беше по-встрани, направиха как се разпада. Представи си, буквално, ако си гледала Avengers, Infinity War или Endgame, ефекта, в който се разпадат накрая, дъстинг ефекта, нещо подобно, само че още преди да съществува. И направих много готин едит и го изпратих отново, показах го на приятели и реакцията им беше: трябва да направиш туториал за това. И казах: добре, но снимката е от Facebook, следователно качеството е много ниско, така да, резолюцията е ниска. И пиша на тази приятелка: хей, ще ми изпратиш ли снимката? И тя ми казва: фотографа ми ги изпрати по месенджер. Пиши на него, за да ти ги изпрати в пълна резолюция. Пиша му, той ми казва: добре, ще ти изпратя снимката, пиши ми утре, да се разберем, понеже сега съм зает. Пиша му на другия ден и той ми казва: добре, но ще искам да ми платиш. И аз така: добре, колко? Той ми казва: 5 лева. Аз казвам: добре, как ги искаш? Account, Speedy, PayPal, банка, смисъл, избери си. Той казва ми: пиши ми утре, ще се разберем. Аз казвам: добре, пиша му. И той в последствие почва да вдига цената.
накрая ми предложи да направим цяла фотосесия, да го снимаме и аз да си направя видео за това нещо и аз му казах, добре, ще го направя сам, благодаря. И си казах, ще направя проклетата снимка сам. След което отворих YouTube, как се правят хубави снимки. И намерих тогава новият iPhone 7 Plus с портретен режим, първи iPhone, който го предлага, с 2 камери, така нататък. Мамо, искам iPhone. Естествено, процесът там беше малко подобен. Пиши ми утре. Изиска се доста разговори с майка ми да я навия да ми вземе iPhone, но не помня как се случи, нямам спомен. Поне в последствие си успял. Да, съгласи се, вземи iPhone и помня, мисля, че беше 13 май 2017. Не помня дали беше 13 или 14, няма значение. Единия ден го взех и на следващия ден отидох в двора на едно от училищата до нас и се видях с най-добрия ми приятел Нат. И той идва при мен и вика, братле, взех си мега яките очила, виж ги колко са яки. Аз му викам, брат, взех си iPhone и той вика, братле, знаеш какво трябва да направим? Трябва да отидем в парка и трябва да ми направиш фотосесия. И аз казах, добре, да отидем и да ти направя фотосесия. И отидохме в Северния парк и просто се потопихме в едно невероятно изживяване на това да му правя снимки. Не помня колко време сме снимали, но откакто влезахме в парка, още от началото обиколихме, влезнахме назад, там ходихме по едни ниви, той влизаше в едни царевици или пшеници или какво бяха, карах го да прави някакви челни стойки, снимах го, забавлявах се, експериментирах на максимум, беше ми супер забавно. Карах го, имаше някакъв разбит строеж, карах го да влиза вътре в някакви дупки, той пък ми се навиваше на акъла и всъщност оттам след това нямах търпение да се прибера, да отворя снимките в Photoshop, тъй като реално аз съм се заребил заради обработка. Аз обичам да обработвам. Влизам, отварям ги и почвам да ги обработвам, става ми готино, правя някакви светлини, правя някакви цветове, снимките почват да плуват в живот и оттам направих фотосесия на най-добрата ми приятелка, после на една друга приятелка, на друг приятел, после видях един конкурс, който беше за street action фотография за деца под 18 с телефони. Участвах и спечелих награда за най-харесвана снимка. Не беше първо място или второ нещо такова, беше награда за най-харесвана снимка. И наградата беше ваучер за магазин, ваучер за сума от магазин, за техника, откъдето да си взема нещо свързано с фотография. И съответно досъбрах си необходимата сума, която ми трябваше и така стигнах и до първия ми фотоапарат, който беше Nikon D7200, който може би, не знам, месец-два след като си закупих, вече бях надминал по възможности, тъй като и сега ще кажеш как надминаваш по възможности. Ами, как? Просто имаш идеи, имаш въображение. И не можеш този фотоапарат да го изпълни. И този фотоапарат не ти го позволява. Разбирам. И нормален човек би си казал, радвай се на това, което имаш, което е просто начин да обезкуражиш себе си. Не се радвай на това, което имаш. Остани гладен, бъди винаги гладен. Винаги трябва да изпитваш глад. Спреш ли да изпитваш глад, спираш да се развиваш. Защото нахраниш ли се, утре пак огладняваш. Учиш се на нещо ново, почваш да го правиш, става ти скучно, учиш и трябва да се научиш на нещо друго. Всичко, което трябва да се стремим да правим в професионалното си израстване, е множеството неща, които сме научили до този момент, които вече индивидуално са ни станали скучни, да търсим как всяко едно от тези неща да го имплементираме в това, което искаме да правим за напред. Тъй като има много случаи, в които, примерно, развиваш се в някаква сфера и изведнъж, примерно, оставаш без работа, дали те освобождават, или фирмата фалира, или нещо се случва изведнъж и ти
решаваш да се преориентираш по някаква причина. Няма да си търся същата работа, ще си търся нещо друго. Добре, и всичко, което до момента си усвоил като възможности, се губи и остава в пространството, като свободни електрони, които си кръжат около теб и те съсипват допълнително, защото ти знаеш на колко много си способен и не го прилагаш никъде. Просто така камерата усетих, че ме ограничава. Имах толкова много, което исках да правя. Например, камерата нямаше автоматичен фокус. Камерата беше с... автофокуса на камерата беше на контрастна база. Говори ли ти нещо това? Горе-долу. Добре. Накратко, Никона, автофокусният сензор на камерата, нали, ако си представим камерата тук като устройство и ако си представим обектива на тази страна и си представим светлината, която влиза от тук, когато снимаш снимки с DSLR, нали, огледало рефлексна камера, светлината влиза вътре, пречупва се в 45 градусово огледало. Половината светлина отива нагоре в призма, която ти позволява да виждаш. Другата половина от светлината отива надолу в автофокусен сензор, който се намира под огледалото. Ако си махнеш обектива и вдигнеш огледалото, можеш да видиш сензора отдолу. И когато снимаш видео, съответно, ти вдигаш огледалото, то се изправя и тогава автофокусният сензор не прави абсолютно нищо. Тогава сензора фокусира сам. Тоест светлината, която влиза през обектива, стига 100% от светлината до сензора и той борави с тази светлина и търси на контрастна база. Тоест дава напред-назад, напред-назад, напред-назад до най-високата точка на контраст. Той заради това подминавате, вижда, че назад става по-зле, контрастът се разнася и се връща напред, обратно където си ти и остава там, защото вижда, че това е най-контрастното място. Това трябваше да науча, за да разбера защо камерата ме ограничава. Тъй като заради YouTube, сега, взел съм си хубава камера и искам да си снимам видеята в YouTube да изглеждат добре. И в последствие каква си взе? В последствие си взех Sony A7 III, която мига, в който я взех, усетих как възможностите ми просто експлодираха. Аз просто експлодирах. Почнах да снимам постоянно, почнаха да ме викат от всякъде, за да им снимам нещо. И интересното за тази камера беше как си я взех, тъй като беше доста скъпа камера за един 15 годишен. И отговорът на това отново е майка ми. Наистина, имам много за какво да благодаря на майка ми. Мамо, ако гледаш, благодаря ти, обичам те. Обаче ми писна, не обичам да съм длъжен. И това, което направих, бях си събрал една сума и не исках пари от майка ми, а я помолих да вземе камерата на изплащане. И съответно, понеже аз нямам нито 18 навършени години, нито кредитна история, на която да ми дадат да взема камера на изплащане. И майка ми взе камерата на изплащане с сумата, която си бях събрал. И всичко останало, помня, бяха, мисля, че 15 месеца, в които аз трябваше всеки месец да давам на майка ми пари. И сега е въпрос, окей, откъде аз ще намеря пари, които да давам на майка ми. И това ме мотивира всъщност, това, че майка ми се съгласи да вземе камерата на изплащане, ме мотивира да мисля креативно къде да намеря пари, защото ще дойде края на месеца, майка ми ще дойде, ще ме погледне и ще каже, дай пари. И по този начин започнах да си търся ангажименти, да търся как да впрягам тази камера като инструмент, с който да припечелвам по някакъв начин, а не просто да се забавлявам. И така първия месец, втория месец, до момента, в който вече припечелвах достатъчно, че да ми остават. И още изплащах тази камера, когато вече си взех втора камера. Така, реално трета. И в последствие си взех четвърта, пета, шеста. И сега с каква си? Сега съм с доста камери. Но 2020 година излезна Sony A7S III, която си взех тогава. Първата такава в България е моя. Взех си я 2 часа преди да излезе официално в света. Аз отидох и казах, аз знам, че след 2 часа тази камера ще излезе. Аз знам, че още я няма в системата ви, но искам да ви дам авансово плащане за камерата. Ама как така, сложно е, вземи ми парите и
Като камерата излезе, ще ме разбереш. И така първата камера реално стана моя. И я използвах 4 години, 3-4 години някъде. Взех си още една такава. Имах две. Имах вече и устройства, които да давам на хората около мен, с които снимам. И миналата година, началото на 24-та, усетих отново това ограничаване. Усетих, че тази камера вече ми е малка. Което беше хубаво, почувствах се добре от това, че най-накрая съм надскочил камерата, понеже дълго време си казвах, всичко, което искам да направя, тази камера ми го позволява. И в най-големия ми проект, който някога съм правил, до който може би ще стигнем, ако вече не сме минали единия час, осъзнах, че тази камера ми е малка и си взех Sony FX6, която е киноверсията на същата камера, която Sony предлагат. И изображението е същото, просто камерата е по-голяма, има повече бутони, по-устойчива е и ми дава повече възможности, понеже е по-тежка. И тъй като е по-тежка, мога да усетя камерата по-добре. Буквално мога да си я прегърна. И когато си я прегърна, мога да изразя себе си по-добре. По-трудно ми е с по-леки камери, или поне това си повтарях до този момент, докато не хванах по-тежка камера, за по-постоянно. Нали? Хващал съм още отдавна, още на 15 беше първият път, който хванах Red, на 17 за първи път снимах с Alexa и нали, това са кинокамери, които са огромни и тежки, но не ми бяха интересни, не ми бяха, казах си, добре, готино, не виждам как да я ползвам, това е нещо много далеч от мен и бях осъзнат за това, не се хвърлих на скъпото или на хубавото, лъскавото и така нататък. И когато си взех тази камера сега, Sony FX6, някак тя ме научи тя ме донаучи как да се отнасям с другите камери, които имам. И в момента дори с телефона ми мога да снимам по-добре, отколкото в някои моменти с камери съм могъл да снимам. И усещам всяка камера, просто има ли камера, има ли запис, каквото и да е, намирам начин. Преди търсех качество, търсех резолюция, търсех цветове, да има 10-битово изображение, 422, бла, до момента, в който не осъзнах, че това са абсолютни глупости, абсолютно ненужно е. По-рано миналата година, забравям, че вече сме 25-та. По-рано през 24-та се опитах дори да снимам с VHS камера, която е на 30 години. Обаче не и намерихме батерия. Та трябваше да го имитирам това нещо, после в постпродукция, но да. Камерата е просто инструмент и той много лесно може да те ограничи, но и в последствие, когато се докоснеш до различни камери за повече време и снимаш повече неща, ще усетиш как именно лимитациите на всяка камера са това, което ти дава възможност да се разгърнеш. Да се разгърнеш, да. Тъй като има си характер. Всяка лимитация си има характер. Това важи и за нас самите. Лимитациите са най-изразителните черти на характерите ни. Какво ме запали за фотографията ли беше въпроса? Май. То вече мина от кога. Добре, а ти сега говориш за снимките. Обаче ти сега си главно с видеа. Така е. Да. И как от снимки... не, то всъщност ти говори... Добре. Не, задай го. Как от снимки почна, нали, видеа? Нали, снимаш си приятелите, правил си там анимациите и графичните дизайни. Обаче после как почна видеята? Точният момент, мисля, че се връща точно когато си взех Никона. Тъй като точно когато го взех, нещо се случи с хард диска ми. И този хард диск трябваше да отиде на ремонт и аз не можех да си монтирам видеото с анбоксинга на новата камера. И дълго време
или не правех видеа, или правех същото, което досега правех. И снимките, които правех, бяха... Просто правех си снимки, пращах ги на хората и така. Но не правех YouTube видеа, тъй като казвам, например, интрото ми, аутрото ми, всичките анимации, които са отгоре върху видеата, всички музики, които съм използвал, всичко, което ползвам за видеята си, го няма. Диска беше на сервис, а когато си получих диска обратно, имаше, представи си, една папка Lost and Found, загубено и намерено. И всичко от хард диска беше вътре и всички файлове бяха преименувани и много трудно се ориентирах. Намерих някои неща, но общо взето тогава осъзнах, че трябва цялостно да започна сякаш от начало, да намеря нов начин, по който да правя видеа. И си казах, добре, това е възможност. Не го виждам като пречка, виждам го като възможност. Естествено беше ми неприятно в първия момент, няма как, почувствах се зле, но веднага го прескочих и потърсих как да се справя с това, как да го преборя. И тогава гледах един ютубър, който ме научи как да снимам с телефон, Питър Макинън, който правеше много готини видеа и аз си казах, искам и аз да опитам да правя такива видеа. И с камерата почнах да се опитвам да правя. Помня, първо направих едно синематик видео как си правя чай. Мисля, че след това направих синематик видео как правя айран. И след това снимах цял влог, пълен с синематични сегменти от рождения ми ден, когато станах на 15. И помня, между другото, това мисля, че го няма в видеото, но когато станах на 15, имаше някакво много интересно навързване на събитията, защото станах на 15, на 15 януари съм роден и в същия ден направих 15 000 абонати в YouTube. И нещо просто странично, което си спомних. Но да, влога стана готин, след това исках да снимам още, после най-добрият ми приятел ме викна да снимаме видео как скачат на трамплини. И отидох да ги снимам и се постарах много за видеото. И помня как се стараех винаги. Стараех се за всяко нещо, което правех. Нямаше нищо, което да направя през пръсти в момента, като се върна назад и погледна. И това го намирам за горивото на всичко, което съм направил. Тъй като просто помня как всяко умение, което съм искал да развия, съм успявал да го развия до един момент и съм си казал, добре, тук вече нямам повече какво да направя. И това е момента, в който си казвам, добре, търсим нещо ново, което да развиваме. И така винаги нещо ново. И видеята са точно това. Правех снимки, не спрях да правя снимки, даже обратното. Смея да твърдя даже, че снимките са, по-скоро фотографията е много по-добра врата за киното, отколкото видеографията. Тъй като имам наблюдения, доста време съм отделил, наблюдавайки различни феномени, можеш да ги наречеш, тъй като се повтарят много при всички в индустрията. Много видеографи, които започват директно с видео, им липсва фотографско око. Защото видеографията е форма на репортаж, форма на документация. Помниш ли по-рано, когато ти казах за монтажа, когато съм открил в анимацията, че там аз избирам какво се случва, докато в монтажа работя с това, което вече се е случило. По този начин разглеждам видеографията и кинематографията. Видеографията запечатва това, което се случва, докато кинематографията казва какво да се случи. И това ми харесва повече. По-интересно ми е да определям реда на събитията, отколкото да бързам да не ги изпусна. Тъй като видеографията за мен е това. Снимал съм всичко. Сватби, кръщанета, събития, влоговете ми са пример за това и винаги съм се стремял да хвана перфектния кадър. И приятелите ми тогава писна ми до един от мене. Където отиваме на море. Стъпвам за първи път на море от 3 години. На 16 съм. Ходил съм на 13 за последно. И отивам с двама приятели. Това ми е първото море с приятели. И колкото и да се радвам, колкото всички да сме въодушевени, пристигаме в Бургас. Там се бяхме настанили.
И излизаме на центъра, гладни сме, пътували сме цяла нощ от София до Бургас и отиваме да си намерим нещо за хапване. Седнахме в едно заведение и ни направиха най-яките бургери, които някога сме яли. Буквално можеше да чуеш цвърченето им, докато си отхапваш. Само че те трябваше да седят и да ги гледат, така да седят и да ги гледат и да ги чакат да изтинат, докато аз се въртя с камерата отстрани и правя готини синематик кадри. Много го мразя. Затова може би съм бил най-досадното дете, когато съм бил в този си период на развитие. Но... Има шанс. Но това ме е научило на много. Но видеографията съм забелязал, че скоростта, която действието изисква, т.е. ти да летиш между местата и да си бърз, да не изпуснеш някой момент или да не се забавиш прекалено много, понеже когато си видеограф, ти рискуваш също така да забавиш събитията, тъй като ако кажеш примерно дайте още един път, понеже не го хванах. Или дайте да ви снимам от друг ъгъл, за да имаме две гледни точки. Или каквото се сетиш. Или времето, което може да ти отнеме, за да си поставиш няколко камери, или за да се свържеш с звука от пулта, или каквото и да е. Можеш да забавиш събитията или можеш по някакъв начин да повлияеш негативно. Съответно и позитивно. Можеш, когато насочиш камера към хората, и примерно ако ги видиш, че са се забили в телефоните или не си говорят, или са намръщени, да ги разсмееш, да ги позабавляваш и след това да ги снимаш как си прекарват добре. Винаги имаш възможността да повлияеш на събитията. Камерата е един портал от миналото към бъдещето. Камерата улавя настоящето и го предава по начинът, който е. Камерата го улавя по начина, по който всичко се случва. Но интересното е там, че фотографското око допринася много за това. Защото ако разбираш от композиция, кадриране, ъгли и всичко в тази връзка, можеш да направиш нещо доста скучно да изглежда впечатляващо. И обратното, ако не разбираш, можеш да направиш нещо много впечатляващо и грандиозно да изглежда зле. Което е част от риска на незнанието. Ако решиш веднага да скочиш без да си информиран и запознат с това, което правиш. И видеографията предразполага за това. Видеографията те предразполага да скочиш в това да вършиш 1000 неща, без да знаеш какво се случва. Докато фотографията отново те предразполага да допускаш грешки, но е много по-бавна. Видеографията, натискаш копчето, записваш 24 кадъра в секунда или повече, докато фотографията е едно щракане, една снимка. И съвета, който давам на всеки видеограф, който иска да премине от фотография към видеография или директно да скочи в видеография е: не скачай директно в видеографията. Поснимай малко. В условия, които не те ограничават дали финансово или откъм време. За да можеш просто да се отпуснеш, просто да експериментираш, да се забавляваш. Най-важното. Защото стреса от видеографията ти дава много пречки към това да се чувстваш добре, докато снимаш. А все пак ние заради това го правим. Ако не се чувстваме добре, защо го правим? Да. И когато вече поснимаш малко, тъй като какво се случва най-често, когато вдигнеш камерата? Вдигаш я и веднага се преместваш, почваш да търсиш ъгли. Във видеографията намисли си 2 кадъра. Първи и последен. Къде искаш да започнеш и къде искаш да спреш записа. Това е достатъчен ориентир, за да можеш да се впуснеш повече във видеото. Замисли си, как искаш да почне, как искаш да свърши. И тръгни по този начин. Вече, тръгнем да говорим в посока за кино, там фотографията играе коренно различна роля. Там фотографията е повече... Фотографията е всичко там. Тъй като актьорската игра, е най-важна, историята е много важна, сценография, светлина, за всичко можем да кажем, че е важно, но ако не е снимано
подобаващо изпускаме емоцията. И тук специално мога много да задълбоча, което може много да ни изстреля над лимита. Така че, как ти се струва всичко? Разбираемо ли говоря? Успяваш ли да се ориентираш? Да, успявам. Аз слушам те и опитвам се да си представя всичко. Как звучи? Как си го представяш? За всичко ли говорим сега? Аз мисля? Не знам, ти ми кажи. Доста неща казах и ми е интересно с какви въпроси оставаш. Не, аз мисля си, но аз гледам сега, нали, представям си какво ти говориш, но... Да. Но, добре. Исках аз да те попитам, защото знам, че музикалните клипове са това, което те вълнуват доста. Така ли? Така е. Да. Кое ги прави толкова специални за теб? Преди да ти отговоря, вече имаш доста яснота за това какъв човек съм от началото на разговора до сега. Да. Какво според теб ме пали в музикалните видеа? Емоцията. Това е. Ако помниш как започнах, музикалните видеа са мястото, което виждам като необходимост за създаване на светове. Всяка една песен е свой собствен свят. И ако ти разкажа процеса на създаване на едно музикално видео, ще разбереш точно какво има предвид. Съществуваш си ти просто из света някъде, примерно в магазина си, взимаш си краставици, домати, може би авокадо, знам ли, моцарела, си направиш една салатка, мислиш си да си се забавляваш, да правиш нещо, като се прибереш, или може би имаш работа, примерно домашни трябва да пишеш. Изведнъж получаваш нотификация, някой ти изпраща песен и ти казва, трябва да направим музикално видео. То така се случва. Просто идва от нищото. Всяка песен. И изведнъж ти сега трябва, докато ти вече съществуваш в този твой свят, ти трябва да създадеш свят за песента. Как се случва това? Трябва да се абстрахираш от абсолютно всичко. Всичко, което имаш да правиш, или трябва първо да го свършиш, или трябва да го оставиш на заден план. Но трябва да влезеш в състояние на покой. Най-близкото, което можем да наречем такова е когато заспиваш или медитация. Буквално представи си го по този начин. Пратих те в магазина. Пратих те да пишеш домашни. Сега те пращам в космоса. Обаче си представи абсолютна бездна преди съществуването на Вселената. Няма нищо. Вакуум. И изведнъж в този вакуум се появява звук. Звука не може да съществува във вакуум. Но това е песен, която съществува в нищото. Съответно си представям как се появява една черна дупка от тази песен. И тази черна дупка почва да всмуква всичко в себе си. Затова почваш да слушаш песента. Оставяш тя да те изпрати в нейния свят. Защото черните дупки, те са портали към други измерения. Пускаш се да станеш на спагети в черната дупка на песента и търсиш къде тя ще те изпрати. Това може да е навсякъде. Може да е на поляна с пеперуди. Може да е на някоя тъмна улица, докато вали дъжд и хора се наръгват с ножове. Може да е всичко. Но не трябва да се спираш. Ако е красиво, няма да се спреш. Не се спирай, ако е грозно. Виж къде ще те отпрати. Каквато и идея да ти дойде, тя няма да е абсурдна. Защото песента ти е дала. Не ти е дошла сама. Пуснал си се дълбоко в песента. Това изваждаш от нея. И оттам започваш да строиш малко по малко слоевете на твоя свят. Слоевете на света на песента. И оттам почваш да свързваш. И оттам идва следващия въпрос. Хубаво, имаме света. Какво се случва в този свят? И започват действията. Търсим какво ще видим. Търсим къде ще ни изпрати. И
това усещане за изследване на светове, нищо друго не ми го дава. Първоначално, просто начинът, по който започнах с музикалните видеа, няма нищо общо с мястото, до което ме отведе. Но когато започнах, аз ти казах, просто правех влогове, просто правех синематик монтажи на чай и айран и слагах готина музика отдолу и може да си представиш, мога да ти го покажа после, понеже едно от първите ми видеа беше как правя айран, следователно, като станах малко по-добър, си казах, окей, избрах си една малко по-динамична музика и направих Top Gun монтаж ли се наричаше, където е супер динамично, камерата се сменя от много ъгли и направих такъв монтаж как правя айран. От всякъде. Но правех много малки музикални видеа в YouTube видеата, които снимах. И там има кратка история, говоря нещо на камерата и изведнъж взимаме музика и се пренасяме в свят, който виждах по начина, който тогава съм се чувствал. Каквото съм изпитвал, това съм запечатал. И съответно такава музика съм ползвал. И си спомням как един път се върнах, след като вече си бях легнал, предстоеше ни на следващия ден да пътуваме на фотосафари в планината. Звучи много яко. О, да. Бяхме 4 човека, всички от които снимаме и имаме YouTube канали. И аз обаче винаги не се отпускам заради това, че сме повече хора, аз ще правя по-малко. Не, точно обратното. Повече хора сме, ще правя повече, за да може, ако на някой му трябва някой кадър или му трябва нещо, да мога да му помогна. Тоест аз трябва да дам още повече. Преживяването ще е много готино, така че трябва да го запечатам по възможно най-готиния начин. Следователно, лягам си вечерта и знам, лягам си съзнанието, че сутринта трябва да стана и трябва да започна влог. И не знам какво ще правя. И този стрес ме побърква. Следователно, не мога да заспя. Просто мисля. И сказах, добре, може би ако си избера музика, ще ми е по-лесно. Станах, отворих библиотеката, от която си вадя музика, Epidemic Sound, ако не е проблем да го спомена. Намерих си песен, която пасваше на начина, по който се чувствах. Изтеглих я, отворих я в Premiere и започнах да пиша кадри, които да снимам, защото знаех, че когато стана няма да имам време. Тоест исках да си планирам кадрите, за да мога като стана да ги снимам по най-бързия начин и да изляза. Пак ме чакаха 2 часа долу, но това е друга тема. Но това направих и това ме изстреля напред във влога, защото докато си търсех песента, намерих още няколко песни и тези песни ми седяха отзад в главата и просто си мислех за песните, докато снимах влога и това ми помогна да се отпусна повече, докато съм там. И така неусетно вкарах отново това чувство за контрол, когато създавам събитията, а не когато просто съм там. Има нещо много, един много хубав цитат, който много често си повтарям, който е живота се случва за теб, а не над теб. И трябва да излезем от тази представа, че живота се случва на нас. И ние просто сме там и трябва да се оправяме с ситуациите каквито са. Живота се случва зад теб и всяко нещо, което се случва, е предизвикателство, което да те направи по-силен. Ако искаш да си силен, ще имаш предизвикателства. Ако искаш да си умен, ще имаш учебници. Ако искаш да си... Разбираш ме. Да. Да, животът се случва за нас, а не на нас. И тогава се чувствах така. Чувствах се отново в ситуация, в която мога да предизвикам събитията и в тази посока тръгна. И в момента, когато започнах да правя музикални видеа, това се разгърна. Защото сега вече
Аз съм прекарал много време, в което на песни с текстове емоционално съм изразявал себе си. Достатъчно време, за да мога да чуя как се чувства изпълнителя, когато пее песента си. Да чуя отделните инструменти, защото когато съм монтирал, съм си теглял песните на части и ми ги дава на няколко писти, в които аз чувам само китара, само барабани, само пиано и мога да се абстрахирам за всеки един инструмент по-отделно и да го чуя в детайл. И по този начин, когато чуя различните инструменти и начина, по който те са комбинирани, заедно с емоцията в гласа на изпълнителя, кога пее, кога решава да замълчи и да остави музиката да върви, или пък кога оставя музиката да е по-силна от него и кога той надвиква музиката. Каква е тази вътрешна борба? Каква е причината да направиш тази песен? Тъй като много песни съществуват просто защото трябва да се направи нещо. Но има песни, които съществуват за да променят света. И тези песни заслужават да създадеш цял свят за тях. И точно това направих с Божицата на Лъчо от група Скандал. Ако си виждала този проект, ако не си, Не съм, съжалявам. ако не си, това е най-големия ми музикален проект, който съм правил. Отделих му 15 месеца, защото тази песен създава нов свят. И го усетих в мига, в който я чух. Почнах да правя музикални видеа на 15, точно преди да стана на 16. И горе-долу и тогава се запознах с група Скандал. И почнах да се движа с тях през 2019 и към края на годината вече доста пъти се бяхме засичали по техни проекти и помня, тогава бяхме направили Ocean Eyes на Кристофър Уайт. Това е първият ми музикален филм. Наричам го така, защото е изцяло сюжет, изцяло история, изцяло филм. Няма нищо, което да те разсея, примерно кадър как пее, или пък нищо случайно, което е сложено просто защото сме се чудили какво да сложим. Всичко е измислено и е там на място. Отне ни 6 дни да го направим, 3 уикенда, защото главната актриса пътуваше всеки уикенд от Варна до София, снимаме каквото снима и се връща. И така всеки уикенд идва, връща се, идва, връща се. И всичко беше планирано, участваха много хора, много сърца дадоха от себе си, за да може да го осъществим. И когато беше готов, макар и в демо вариант, тогава Лъчо ми се обади и ме повика да снимам изписването на дъщеричката му от болницата, когато се роди. И оставям на страна, че ми стана много приятно и го усетих лично. Съжалявам. Тъй като съм сигурен, че познава 1000 души, които може да повика за това нещо, но той викна мен. И когато след това ме закара обратно до вкъщи, бяхме се заговорили и му бях показал демото на Ocean Eyes. Той само го видя и каза: добро е, може да снимаме нещо някой път. И много малко такова едно, даже не залче хляб, ами трохичка ми пуска надежда. И това обаче ме захрани за години, до година 2020, понеже това е края на 2019. 2020 се активизирах и края на годината бях продуцирал да се случат 6 музикални филма в рамките на 2-3 месеца някъде. От които 3 не се случиха, 3 се случиха и само 2 от тях излезнаха на бял свят. Един остана в архивите поради още причини, за които нямаме време сега да навлезем. И след това продължих и правех много музикални видеа. Търсех момента, в който Лъчо ще дойде и ще ми каже: ето песен. И края на 22 година ми пусна песен, която когато си я пуснах да я чуя, аз просто се потопих в друг свят, защото това бяха... Почувствах я своя. Беше всичко, но не и проект, който искам да направя за 2 седмици. Впуснах се, просто я слушах, наизустих и текста, знаех я цялата наизуст и пях си я
И дори я пях, имитирах максимално емоцията, която е вътре в песента. Усетих, че ми е нужно да се потопя още повече. Тъй като какъв е най-добрият начин да научиш един език? Като се опитваш да го говориш. Най-добрият начин да научиш един език е да отидеш в държавата и да живееш там няколко месеца, или година, или колкото и да е. Отиваш, пускаш се, изцяло се потапяш на 100% в държавата и научаваш езика. Искаш или не искаш, налага ти се, за да можеш да се оправяш. Еле пак не говорят английски. Тогава ти се налага. Точно това направих. Имах нужда да се потопя в света на песента. И избрах мястото, на което ще я снимам, и отидох да живея там. И живях там 2 месеца. Всеки ден имах късмета, усетих го така, снимах песента на моето село. И отидох, абсолютно всичко, което имах да правя в София, го оставих. Взех си просто едни куфари, качих се в колата, отидох на село за 2 месеца. Всички, които ме търсят, просто забравиха, че съществувам. И през цялото това време аз бях нагоре с камера и микрофон в планината и търсех вдъхновение и се потопих изцяло. Вървях, понеже историята е повик за събуждане. Повик за действие. Време е да правиш нещо. Време е да тръгнеш напред. Но историята е едновременно повик за събуждане и приказка за лека нощ. И зависи от теб как ще я видиш и как ще я разбереш. Зависимост от това къде се намираш по собственото си пътешествие. И точно това беше трудното в разказването на тази история. Последното, което исках, е камерата или как ще бъде снимано да бъде влияещ фактор. Точно обратното. Исках камерата да бъде невидима. Исках историята да бъде водеща. Исках действието, посланието, емоцията, преживяването. И какъв по-добър начин от това аз самия да се подложа на това. Но по този начин аз можех да разбера в дълбочина всеки един от персонажите, които създадох там. Лъчо през цялото време си нямаше представа аз какво правя, се чудеше. Той даже ме пита, Дан, да търся ли някой друг да му дам песента, какво става, много време мина. Няколко пъти ми го повтори и това допълнително ме мотивираше, но му казах, може би най-голямата му грешка беше, че когато ми изпрати песента и я чух, аз го питах, бързаш ли? Той каза, не бързам. Това беше грешка. В кръга на шегата, но времето при мен не играе роля на прокрастинация. Тоест, отлагам го, защото не ми се занимава. Точно обратното. Всяка секунда, която влагам повече, е инвестиция в обогатяването на света, който създавам за тази песен. И там беше много трудно, имаше много предизвикателства. Още от тогава работя върху документален филм, тъй като всичко това е заснето. Целият този процес го има, той е терабайти. Но тази история не знам кога ще стигне до всички, но когато стигне ще бъде паметен момент. И тъй като тогава имах и момент, в който се контузих, можеше да не се случи, имаше толкова много предизвикателства, но всяка идея е така. Срещам една тенденция между всички, които тепърва се лутат и търсят откъде да започнат. И тя е, че идва ти идея, тръгваш да я правиш, ако стигнеш до там, защото това е първата стъпка да тръгнеш да я правиш, повечето хора се отказват и просто решават поредната идея и просто я оставят. Но тръгваш да я правиш и веднага изникват предизвикателства и ти се отказваш. Това могат да бъдат много неща. Може да бъде, примерно, викаш някой приятел да ти помага и той почва да ти дава идеи. И ти си казваш, да бе, ама това е моята идея, не искам да я променям. Това е много трудно и е нещо, с което всеки трябва да се сблъска. Да. И има един начин, по който се лекува. Това е да знаеш какво правиш и защо го правиш. Да знаеш защо викаш този човек. А не просто да го викаш да ти помага. А да му кажеш, искам да ми помогнеш с.
създаването на конкретни задачи елиминираш непоисканите идеи. Тъй като е важно да се слушаме, съветвам всеки да изслушва на първо място, но като инициатор запазваш правото си на това да откажеш всяко нещо. Но понякога има доста интересни нотки, които можеш да откраднеш от идеята на всеки. И сме го правили. Правили сме и двете. Викал съм приятели, с които заедно сме изграждали идеи. Има моменти, в които аз не виждам нещо как може да се случи и другите допринасят за това. Екипната работа е много голям аспект от развитието, тъй като сам можеш да стигнеш само до едно място. Много от това, за което говоря, е резултат на години работа с различни режисьори. Между другото, ако си оператор, нека да го кажа, ако си оператор и търсиш начин да се развиваш, първата стъпка е да си намериш режисьор. Да си намериш режисьор може да е по-трудно от това да си намериш мъж или да си намериш жена. Но връзката е толкова важна. Ако работиш с добър режисьор, и двамата надграждате себе си много повече. Докато ако работиш с режисьор, който ти налага визия, която ти не разбираш, не е проблема в теб, не е и в него. Просто не сте един за друг. И просто трябва да намерите друг. Аз имам късмета да съм намерил своя режисьор, Томи Михайлов, с много любов. И с него вече 2 години творим и имахме точно такава ситуация на Пожицата, за която споменах. И тя беше, че исках да съм напълно наясно какво искам от него като режисьор, преди изобщо да му кажа, че съществува проекта. Никой не знаеше какво правя аз 2 месеца в планината. Той самия също. И чак когато бях готов, бях измислил всичко, бях наясно какво искам да правя, отидох и казах: Томи, има този проект, искаш ли да го режисираш? Съответно, ако беше отказал, нямаше да го дам на някой друг, щях да го режисирам сам, тъй като е толкова важен за мен. Не знам как ще се справя сега, като се върна назад, и дължа много благодарности на него, тъй като без него този проект щеше да има коренно различно усещане. Много по-аматьорско, ако искаш дори, тъй като той допринесе много за финалното оформяне. Тъй като когато прекараш толкова много време в измисленето на една идея, ти самия почваш да се губиш, защото ти вече живееш в този свят. Ти вече живееш в този свят и това, което той направи, беше, понеже аз бях като актьор в този свят вече. И той просто ме извади, каза ми стоп, извади ме, разказах му всичко и ми помогна да го оформим, да го превърнем в план, който вече съответно да можем да отидем и да следваме. И това е, бих казал, най-вълнуващия проект, който съм правил. Естествено, правил съм много, всеки е прекрасен, за всеки мога да говоря много и съм научил, точно защото казах по-рано, че за всяко нещо, което правя, влагам старание и усилия. Точно заради това съм научил много от всеки проект, който съм правил. Да, получавал съм много проекти, с които дори не ми се е занимавал и не съм искал да правя. И точно след като съм ги направил, след като съм ги завършил, съм осъзнавал: вау, аз видях един нов свят. Това е причината, поради която видял съм, например, толкова много обща култура, нека така да го кажа. За да не конкретизирам, всеки проект, който не съм искал да правя и съм направил, е обогатил общата ми култура и ме е пренесъл в толкова много измерения, които дори не мога да опиша. Тъй като получаваш различни гледни точки. И примера, който дадох по-рано, че песента може да те прати на поле с пеперутки или може да те прати в някоя тъмна уличка, където хора се наръгват. Ами аз в момента мога да видя защо тези хора се наръгват. Мога да разбера техните мотиви, мога да разбера техните очаквания, техните мотивации. Изцяло. Мотиви. Аз го казах. Да. Мога да ги разбера. Мога да се поставя на мястото на много повече хора и ситуации. Много по-богата емпатия изпитвам към всеки около себе си. И това е нещо, което няма как да научиш просто от учебник или просто от туториал. Особено в момента се давим в море от информация.
Но не време е да излезем от морето с информация и да почнем да търсим мъдрост. Тъй като тя не е навсякъде. А и едни и същи са принципите за успех от зората на времето. Постоянство, дисциплина, да приемаме обстоятелствата такива каквито са и да се опитваме да повлияем до толкова, доколкото можем. И в съответно най-добрият вариант да е в положителна насока. И да се стремим да ни пука повече и да даваме повече, а не да взимаме. Тръгнеш ли някъде с идеята да вземеш, ще останеш в началото и няма да вземеш нищо. Тъй като никой не дава на хора, които искат да вземат. Когато намеренията са добри, възнаграждението е... Ти не го очакваш. Ти не знаеш какво ще получиш, не знаеш какво ще чуеш, не знаеш какво ще видиш, какво ще преживееш. Помня преди 3 години, обърквам се, понеже сме началото на годината и не знам как да го пренасоча. 22-а партнирах си с едно студио за кратко и имахме проект в чужбина. Пътувахме в 5 държави за 16 дни. Трябваше да снимаме. И това беше много кратък срок. Бяхме отделили 2 месеца, за да планираме всичко, което трябва да направим за този кратък срок от 16 дни, тъй като това бяха, примерно, една от държавите беше Испания и в Мадрид бяхме за по-малко 24 часа. На някои места бяхме много кратко, на други пък имахме повече време и търсихме как да се справим с всичко. 2 месеца отделихме на подготовката и в събота заминавахме. Сряда вечерта аз бях навън, някъде в Борисовата градина, когато получих обаждане, че всичко се отменя и ще импровизираме. Как така ще импровизираме в 5 държави? Това е точната причина, поради която избягвам видеографията и съм насочен към кинопродуцирането, защото там ти решаваш какво правиш, а не водиш се по обстоятелството. Точно, да. И ние точно това трябваше да правим. И там се изпокарахме толкова много, че накрая ме заплашиха да ме оставят в Дания. Миналата година бях в Словения и бяхме в столицата, в Любляна, и бях някъде в центъра, пак не помня какво правех, когато ни казаха, че трябва да тръгваме към автобуса, за да се връщаме обратно. Бях на Еразъм, не беше по ангажимент, но бях решил, че искам да снимам. И отново се задълбочих в това да си снимам някакви неща, така че е свързано с снимането. И тръгвам към локацията, която са ми изпратили за автобуса, пристигам на мястото и ми казват, ами всъщност автобуса не е там, дали сме ти грешна локация, автобуса е на 20 минути обратната посока. Аз съм вървял 20 минути натам, т.е. 40 минути ми трябва за да стигна, автобуса няма да те изчака, оправяй се. И това са просто случайни примери, които ми хрумнаха на първо време. Просто изведнъж си сам в друга държава и имаш просто камера в теб. Това ми звучи добре. Възможност за история. Нормален човек би се паникьосал, нормален човек би си казал сега какво ще правя, примерно защото съм имал, не знам, достатъчно малко пари, че да не знам как да се оправя, да не мога да пренощувам някъде. Но аз съм с камера в раницата и мога просто да се забавлявам, да го документирам и да си взема поука, каквато и да е тя в който и да е от тези моменти. Винаги е нещо различно и толкова много неща, които изглеждат абсурдни, луди, шантави, странни, налудничеви, казах едно и също нещо 2 пъти, но всичко това те учи на толкова много. Имам чувството, че съм преживял толкова много животи, а то е просто защото за кратък момент от време отиваш в друга вселена. Отивам в друг свят, в друга вселена, в друго измерение, където аз нямам място там. И заради това съм безпристрастен. Нямам претенции към развитието на ситуациите и просто наблюдавам. Просто запечатвам най-доброто от всеки един момент. И точно защото
Имам това фотографско око, разбирам от композиция, разбирам от кадриране, ъгли, знам как работи камерата, знам всяка една настройка, как работи и защо е там, и то в такава дълбочина. Знам как да подходя, аз дори не го мисля. Как работи камерата е част от интуицията ми. Фокуса ми с всяко нещо, което уча, е да го разбия до ниво, което се възприема подсъзнателно. Тъй като ако аз трябва осъзнато да мисля за всяко едно нещо, което правя, ще бъда много по-загубен и много по-дезориентиран. Сега тук трябваше да завърта скоростта, тук трябваше да вдигне... в white баланса съм забравил, той е на ауто. Picture профила съм забравил да го сложа на S-Log и какво ли още не е. Да, това са важни неща, но предпочитам да хвана първата целувка на едни младоженци, отколкото да съм включил правилната настройка на камерата. Тъй като някои моменти не се повтарят. И точно всички тези мисли, когато ги извадя, ми помогнаха също така да живея повече в момента. Успях да се науча кога да си държа телефона в джоба, кога да не взимам камера, когато излизам, кога да забравя, че съм човек, който снима. Аз вече не гледам на себе си като човек, който снима. Гледам на себе си като човек, който създава светове и посещава светове. И ми се иска повече хора да оставят телефоните си и да се гледат в очите, тъй като очите на близките ни, на хората около нас, които са важни за нас, са световете, в които забравяме да потъваме и световете, които забравяме да посещаваме. А там има най-много какво да се научи. Гледайте се повече в очите, хора. Телефоните няма да избягат. Само ще стават повече и само ще превземат нашия свят. Затова нека си правим колкото светове си искаме навсякъде. Световете са безброй, така или иначе. Разбираш ли защо музикалните видеа значат толкова много за мен? Разбирам. Кратък отговор. Не, разбирам. Ти просто така се потапяш в цялото това нещо. Въпросите останаха някъде друга. Питаме нещо друго. От всичко това, всички тези прекрасни моменти, които ти си заснел, което ти си създал, има ли някой, което има специално място при теб? Някой по-любим? Има ли? От всички? Сигурно това е много трудно за избор. Трудно е. Минаха ми, няма да ти казвам колко минаха, само докато слушах въпросът ти. Много са. Не може да се избере. Не мога да посоча един. Точно това прави... Много пъти са ме питали, имаш ли шоурил. Знаеш ли какво е шоурил? Не. Кратко клипче, което показва като компилация от хайлайтове. Нямам шоурил. Как да го събера това цялото в едно? Много е трудно. То е емоция, то е преживяване. И докато те слушах, пък се сетих това, което ми помогна много да опозная себе си и да намеря автентичността си сред всичко, което съм направил през годините, се връща отново до първото ми YouTube видео, където влизам, заеквам, говоря с някакъв диалект и звуча като поредното объркано дете, което просто е решило да се забавлява. Не знае какво прави, не знае къде отива, но едно нещо знаех тогава и то е, че ако искам нещо да се случи, просто трябва да не спирам. Не трябва да създавам YouTube кариера. Трябва да създам още едно видео. Просто още едно видео.
Какво ще правя след него? Не знам. Може би още едно видео. Но сигурен съм, че подсъзнателно ми е повлияло много преди това, но помня осъзнато 2022, бях на 19 затова. 22 не помня дали беше реакция, просто нещо снимах или ревю, не помня. Някакво видео просто към края на годината, в което усетих много промяна в говора ми от доста време преди това, тъй като не бях правил видеа особено много през тази година и през същата година се бях променил много. През тази година, в началото на годината бях 135 кг, в края на годината бях 75. И общо взето много неща изхвърлих от себе си и тогава ми обърна по-специфично внимание какво е останало. И ми направи впечатление колко по-чисто съм почнал да говоря, колко по-ясно съм почнал да говоря и колко много монтирането на собствените ми видеа ми е помогнало. И точно за това съветвам всеки, който почва, да се опита сам да монтира себе си. Дали това ще бъде под официална форма, не е необходимо. Можеш просто да си пуснеш телефона вкъщи. Достатъчно е да вярваш. Тъй като разликата между камери, осветления и микрофони, студийната обстановка и това просто да извадиш телефона си и да го оставиш, в един момент се отмива. В един момент остава просто съобщението, посланието, енергията. Разликата е това, че когато се намираш в такава обстановка, ти знаеш, че е сериозно. Знаеш, че нещо трябва да излезе. Особено ако си въвлякал и други хора в това. Докато когато просто си извадиш телефона, я стане, я не стане. Достатъчно е да си вярваш. Да вярваш на посоката, която сърцето ти е избрало. Имаш нужда да зададеш този въпрос, задаваш го. Не е грешен, няма грешни неща. Грешни са нещата, които ние избираме. И да монтираш сам себе си става доста по-съзнателен инстинкт след почти 12 години монтиране сам на себе си. И точно това, че съм го правил за себе си, ми е показало какво не искам да виждам от себе си. Да монтирам себе си е една форма на свръхестествено огледало. Да. Позволява ми да видя себе си, точно заради това казвам, през очите на Бог. Не знам дали беше в записа или извън него, но камерите за мен, обективите поне, тъй като много време съм се взирал в тази черна точка, за мен това е окото на Бог. Каквото види камерата, това виждат всички. Ако ти не се харесваш на записа, имаш върху какво да работиш върху себе си. И дневниците са нещо, което също много помага. Просто ако ти е трудно да формираш изреченията си или ако ти е трудно да говориш, просто пиши повече. Не нещо конкретно. Отвори един бял лист и ако трябва, гледай белия лист 2 часа. Това също е писане. Нямаш нищо за казване. Тишината е форма на изразяване. Да гледаш белия лист е част от творческия процес. Така че пиши повече, говори повече, изразявай себе си, но не позволявай на никой нищо да загаси светлината ти. Тъй като социалните мрежи имат навика да го правят. Затова напоследък изобщо не влизам там. Даже доста често ми се случва да си изтрия Инстаграма просто и да... Просто един месец нямам Инстаграм на телефона. Нямам месенджер, Фейсбук, всичко съм изтрил. Ако някой иска нещо да ми каже, имам телефон, може да ми се обади. Ако ми няма телефона... За какво може? Може да го намери лесно, така че... Но да. Нямам някой конкретен момент. Всички моменти, през които съм минал, са се построили един върху друг. Това е като... Примерът, който ще дам е много странен, не знам дали някой ще го разбере, но в главата ми има много логика.
Много пъти съм искал да започна да си водя дневник и не съм го правил, защото съм се чудил как да форматирам дневника. Взимал съм си тетрадка, не ми харесва тетрадката, много е малка. Взимал съм, много е кратка, взимал съм си голяма тетрадка, тя е огромна. Добре, ще си записвам само хрумвания и идеи, взимам си тефтерче, то пък почна да се разпиша в него. И така в един момент си казвам каква е последователността, защото в главата ми тетрадката свършва, тефтерчето свършва. И се чудя как да имам 1000 тефтера, тетрадки, дневници и да поддържам някаква последователност. И тогава си казах, добре де, нека не разчитам толкова на последователността на тетрадките, колкото на това всъщност какво оставям в тях. И почнах да се концентрирам повече върху стойността на мислите ми в момента, в който те са настъпили в главата ми. И така почнах да пиша повече, тъй като блокажа от белия лист е добре познат на всеки, който се занимава с изкуство. Дали ще е за рисуване, за снимане. И сега ще ти дам още един пряк път. Момента, в който споменах за черната дупка на потапяне. Ами, черната дупка е много близко до черния екран в Premiere Pro, когато отвориш нещо в него. И черният екран в Premiere е много подобен на белия лист, дали ще пишеш или рисуваш. Това е момента, в който да решиш какво искаш да нарисуваш на черния екран. И трябва да се потопиш в тази черна дупка. Така че посоки, в които да продължим много. Но това, което казах, мисля, че няма по никакъв начин общо с въпроса ти за някой конкретен момент. Като нямаш, любим момент, имаш някой момент, в който си бил просто такъв, в който всичко е поело тотално зле и ти трябва да се оправиш с него. И как стана? Неуспехите са много. Ситуациите, в които нещо се е проваляло, особено когато сме на сет с камера, осветления, нещо може да се бутне, да пада, падала е камера, падали са неща, чупили са се, трябвало е да тичаме, да купуваме неща в деня на снимките. Имаше даже един случай, в който докато снимахме Ocean Eyes 2019, сутринта преди снимките, даже мисля, че това беше първия или втория снимачен ден, включил съм, втория беше, защото предния ден сме снимали с гимбала, с стабилизацията и съответно трябва да го заредим. Обаче те са 1000 неща за зареждане в края на деня. Аз съм включил сутринта, като съм станал батерията да се зарежда. В същия момент са дошли другите от екипа и докато си говорим в края, аз изведнъж се обръщам и поглеждам, че в зарядното кабелът е изключен и някой си е включил си заради телефона. Да сме тичали да търсим от някъде батерия за гимбал, докато вървим към снимки. Случвало се е всичко. Но момент, който се откроява на фона на всички отклонения, беше когато се върнах отново в София след 2 месеца в планината, когато мислех и изграждах света на Пожицата. Върнах се обратно в София и беше време за действие. Времето всичко от главата ми да отиде в лист и в главите на хората, с които искам да го работя. И тогава динамиката беше 2 месеца в планината, хоп, обратно в града. Летях, хвърчах и бях навсякъде. Скоростта, с която действах, беше скорост, която дори днес не мога да се върна към състоянието, в което бях тогава. И в бързината просто се спънах и се контузих. И ситуацията не е много свързана с Пожицата, но беше тогава и повлия на проекта. Тъй като имах разговор с екипа, имах среща, в която трябва да вляза и преди това реших да отида до Била да си взема нещо за хапване. И на касата пред мен имаше една двойка, момче и момиче, които бяха много сладки. Бяха очарователни, бяха много различни и изглеждаха като 2 души, които са се намерили. И мина им реда, излезнах и аз и те вървяха пред мен обаче. И
догоних ги и им казах, много сте сладки, студиото ми е там долу, искате ли ви направя няколко снимки? Те се изкефиха, оказа се даже, че момчето, имаме общ приятел, знае кой съм, супер готино, имахме и за какво да си говорим. И отидохме додолу, взех си камерата, направих им няколко снимки, казахме си чао и тъкмо тогава, отдалечавайки се нагоре, ги видях как по улицата, слънцето беше точно за тях, те се държаха за ръце и изтичах довътре да си взема дълъг обектив, за да мога да ги снимам. Влезнах, смених обектива, излезнах и се спънах на бордюра и тръгнах да падам и държа камера, естествено. Много пъти ми се случвало да падам с камера, инстинкта ми веднага е да спася камерата. И се завъртях навътре, за да предпазя камерата и не знам как паднах, но при падането рамото ми е влезнало навътре в трапеца и вътре са се случили някакви неща с нервите ми, които след това никой доктор не успя да разбере точно какво ми се е случило, защото всички физиотерапии, акупунктури и каквото и да мина имат кратък временен ефект. Но това се случва точно месец и половина преди да снимаме по жицата. И тогава реших да бутам себе си още повече, въпреки тази болка, тъй като много ме болеше. И бутах себе си още повече и така изпаднах в един период на 10 дни почти, в които не спях от стрес, от работа, от бързане, тъй като бяха страшно много хора. Бяхме 23 души в планината. И всички разчитаха на мен, аз да ги организирам, аз да ги водя и да успеваемостта на проекта зависеше от мен. На първо място, после от тях. Нямах начин, по който да допусна да предам всички. Иначе целият труд заминаваше. И работех, но изникваха още неща. И седя до сутринта, лягам да спя, заспивам веднага, отварям очи, след няколко часа ставам и съм на среща. И след това на още една среща, и на още една среща, и на още една среща. След това се прибирам и пиша цяла нощ сценарий, докато стане време да лягам съм на нова среща. И така с дни. И така накрая прегорях толкова много, че не знаех къде се намирам. Всичко, що е абстрактно, всичко, що е творческо от главата ми, сякаш се беше изпарил. Сякаш имах амнезия. И имам един период, 10 дни, които дори почти не помня какво се случваше от тогава. И това е момента, в който се научих, че окей, изкуство, но не на цената на здравето. И все пак благодаря много на хората около мен тогава, особено на Томи, режисьора ми, който по този начин се застъпи за мен тогава и видя, въпреки проблема, въпреки частичната амнезия, може би, която тогава съм имал, успя да извади всичко необходимо от мен и двамата с него направихме, заедно с помощта на още две момчета, Крис и Павлос, направихме сториборд на абсолютно всичко, защото искахме просто да сме сигурни и всеки да може да види какво искаме да направим. Направихме го и деня дори, в който отидохме да снимаме, помня го, отидохме в планината и още сутринта, когато се събудих, бях с тежко главоболие, чувствах се супер дезориентиран и естествено инстинкта ми тогава ми подсказа: ти сега ще отидеш горе, всички ще те питат какво да правят, ти няма да знаеш какво да им кажеш, всички ще си помислят, че си неподготвен, всички ще си помислят, че си неорганизиран, всички ще се зачудят как са ти се навили на акъла да се качат горе в планината на жегата, да вървят 1 час по скалите и да са целия ден по каманаците на яркия пек и да са накрая с изгаряния. И съм изключително благодарен на целия екип, тъй като всички бяха
С някой от екипа работехме за първи път заедно, а целият процес се усети толкова сплотен, толкова плавен, толкова нежен дори ако искаш. С такова разбиране работехме всички, че дори свършихме по-рано от предвиденото. Естествено, тук идва другото предизвикателство. В Пожицата главният актьор е Гарван. И да работи с животни е рисково. В средата на снимките, в обедната почивка, Гарвана реши, че повече не му се снима и си излетя. И си избяга. И ние трябваше да довършим историята без Гарван. И това трябваше да измислим как да направим. Ние сме го планирали, имаме буквално кадри само с Гарвана, които, слава богу, успяхме да го направим без стокови кадри. Стокови кадри не съм използвал, нямаше и шанс да използвам, но да. Това беше и второто предизвикателство, но определено този проект е най-голям като пространство, заемащо в израстването ми. С всичко, на което ме научи, с всичко, което ми постави на пътя като предизвикателства, всяка спънка. И за това казвам. Иронично, но точно за това е песента. Всяко нещо, което ми се случи, е свързано с текста на песента и е запечатано вътре в сюжета, който разказахме. И точно заради това казвам, че е едновременно повик за събуждане и приказка за лека нощ. Зависи къде се намираш и как ще го прочетеш. И вътре има нещо, по-нещо за всеки. Лесно е да паднеш, когато амбицията ти е силна. Просто когато паднеш, трябва да се изправиш. Да намериш начин да се вдигнеш отново. Винаги ще има нещо, което да те спъва и да те бута, докато имаш амбиции. Докато искаш да постигнеш нещо, което е извън обхвата ти. Но това са най-стойностните неща, до които можеш да протегнеш ръката си. Как се чувстваш? Добре. Аз мисля, че може би не знам колко време е минало, не мога да се сетя, но... Времето минава неусетно. Така е. Но може би сигурно вече е време малко да привършваме. С какво искаш да оставим хората? Ами... Ти с какво остана от нашия разговор? Много интересно ми стана. Като заговори особено за световете и всичко това и си казах, маля, това ми звучи като нещо, което искам да пробвам. Въпреки, че знам, че аз сигурно... Аз все още ги нямам, нали, тези всичките неща, нищо, нали, но звуча ми толкова така увлекателно. Но, да. Мислех, че би било хубаво ти да кажеш, може би, някои последни неща към хората, нали, хора, които тепърва започват с фотографията, нашите ученици, нали, които сигурно биха гледали това. Някакъв съвет, който би искал със сигурност, което знаеш, че би било хубаво те да знаят и да чуят. Когато тепърва започваш, имаш много развихрено въображение. Когато вече мине време и си поопигран, въображението ти е доста свързано с възможностите ти. И всяко нещо, което ти хрумва, е лесно да го свържеш с реалността. Лесно да намериш, добре, имам тази развихрена идея, ще ни трябва такова осветление, такава камера, такъв обектив, ще ни трябва такива стабилизиращи системи, ще ни трябва режисьор, ще ни трябва оператор, ще ни трябват гафери, грипове, там всичко, сценография, декори. Да, когато имаш развихрено въображение и си поигран, е лесно да свържеш всичко, а в началото имаш развихреното въображение, което обаче много трудно го свързваш с реалността. Така че съвета ми е в началото да се обърне повече поглед на техническата част, на теорията, на апаратурата, на инструментите.
Нека така го кажем, защото всичко, което изброих, са инструменти. Информацията и знанията са инструменти. Помагат ти да използваш апаратурата, с която разполагаш. Така че, повече фокус върху инструментите, тъй като всяко нещо, за което говорихме с теб днес, е инструмент. Дали анимирането, дали монтажа, дали потапянето в световете, всяко нещо е инструмент. Идентифицирайте си различните инструменти и си ги подредете. Даже ето това е място, на което въображението може да се впрегне. Може да се визуализират различните инструменти. Да се направи под формата на игра. Да, досадно е. Да, трудно е. Да, изисква повишена концентрация и внимание. Но с достатъчно постоянство нищо не е невъзможно. Стигнеш ли до момент, в който се чувстваш загубен, потърси емоцията, заради която си започнал. Тъй като каквото и да е, дали ще е фотография, рисуване, актьорско, няма значение, музика, всяка форма на изкуство, за да започнеш, е нужно да прикачиш някаква емоция към него. Да намериш причина, заради която да продължаваш. Това е двигателят ти, докато се учиш. Тъй като в началото всичко е трудно. Нищо от това, за което говорих, не е лесно. Ако сега кажа, че ми е било лесно, ще излъжа. Било ми е лесно обаче, защото през цялото време съм имал огън. През цялото време съм търсил. През цялото време съм имал страст и желание към откриването на нови похвати, с които да изразявам себе си колкото мога по-автентично. Тъй като виждам, да, това ще ми помогне, ще свърши работа, но не е точно това, което аз усещам. Не е точно това, което аз виждам. Но това, което аз виждам, е 10 пъти по-трудно. Бърз пример от отново Ocean Eyes, когато снимахме, имаше един кадър, който исках да заснема на моста на влюбените на НДК, на стълбището от Макдоналдс. Да. На това стълбище. Главната актриса се качва по стълбите и е вече по-нависоко на стълбите. Исках да я снимам просто един кадър, как камерата се издига нагоре. Кадър, който нормален оператор би казал, това ще снимаме с кран. Обаче Дан на 16, който няма кран, решава, че ще го снима с дрон. Снима го с дрон и после вижда колко зле изглежда в сравнение с кадрите от камера. След което казва, ще го преснимаме и го снимаме с камера. И по този начин 6 души, накачвайки се един върху друг с гимбъл и бум по-отдолу, бум за микрофон, който да го държи, го прикачваме, един човек държи приложението на стабилизатора, аз държа приложение за камерата, за да можем да я въртим и го снимаме 2 часа. И да, излишно, но аз го виждам така. И аз го искам така. Никога не съм позволявал на някой да ме откаже от нещо, което виждам. Ако позволиш на някой да те откаже, правиш най-лошата услуга на себе си. Да, ще е трудно. Може да е трудно за година, може да е трудно за 5, за 10 години. Но после ще си заслужава. Кой е от другата страна? Е въпрос, който трябва да си задаваме по-често, когато правим изкуство. Хубаво. Правя го за себе си. Егото е нещото, което пречи на всички артисти. Тъй като причината много хора да се занимават с изкуство е понеже биват неразбрани и търсят как да открият себе си. И намират решение в милионите форми на изкуство. Но това е голям капан, в който ако паднеш, егото ти излиза на най-отпред. Защо го правиш? Правя го за себе си. Не. Изкуството го правиш за другите. Ако искаш да го качваш в социалните мрежи, ако искаш да го окачаш по галериите, ако искаш да те чуват по залите, ако искаш да те гледат по големите екрани, където и да е, ти не го правиш за себе си там. То тръгва от теб.
но до кого стига? За кого го правиш? Всеки, който отрича и отказва да мисли за кого прави изкуството си, просто обрича изкуството си да бъде невидяно. А и това дава толкова много нови измерения на изкуството ти, че дори не можеш да си представиш. Можеш само да го изпиташ и да го видиш. Виждам, че те пренесох в друг свят. Със сигурност. Мисля, че това беше много хубав разговор. Добре, няма да се оставя така. Тук съм все още съм с теб. Май имаме въпрос от публиката. Имаме въпроси от публиката, прекрасно. Преди време разбрахме, че си снимал видео в нашето училище. Имаш ли спомня да разкажеш? Искаш ли да повториш въпроса, за да се чуе да го чуят и зрителите? Преди време чухме, че си снимал в нашето училище. Помниш ли? Истината е, че си го спомних точно когато дойдох. През цялото време аз не знаех, че става въпрос за същото училище. И то просто защото не отворих да го видя как изглежда в Google Maps. Тъй като просто дойдох. Да, тя... И когато дойдох, просто пътя, по който минах, постепенно си казах, чакай малко, има ли шанс това да е същото училище? Няма шанс това да е същото училище и аз няколко месеца да не съм си го помислил даже. И когато паркирах отпред и влезнах и си казах, това е същото училище. Вау! Снимахме 22 година, април месец тук, с ваши ученички, K-pop пародия на BTS. И това е първия и единствен път, в който съм снимал K-pop. И това беше проект, в който се задълбочих много. Избрахме това училище по простата причина, че всички момичета бяха от тук. И още от когато почнахме да обсъждаме локация, понеже самия музикалният клип на BTS се случва в сетове, които имитират училище и училищна обстановка. Когато почнахме да обсъждаме къде ще го снимаме, те казаха, ще говорим с директорката, ще питаме дали можем да го снимаме в нашето училище. Казахме добре, следователно получихме съгласие и дойдохме да снимаме тук. И беше доста интересно. Преживяването определено беше много различно. Научих много нови неща от това видео, тъй като K-pop, много далеч от мен, като започвам от това, че не разбирам изобщо какво се пее в песента до ден днешен, бях си го превеждал, нямам бегал спомен за какво се пееше сега вече. Но с начинът, по който в азиатските страни снимат и се отнасят към изкуството си, толкова шарени похвати няма другаде. Беше ми много любопитно, много пъти съм си казвал, искам да опитам да снимам нещо в такъв стил. И там интересното беше, че аз имам готовия шаблон. Като е пародия, аз имам готовия шаблон. И просто взимам това, което те вече са направили и търся как да направя най-близкото до това, което те са направили. И интересното е, че първото място, на което снимахме, беше точно в тази стая. И ми беше доста сантиментално и носталгично, като влезнах, понеже точно тук помня, че имаше едни шкафове, може би онези шкафове, върху които слагахме осветления. И също така си спомням, че снимахме мисля, че точно под нас е фотографско студио. Да. Нали? Да. Значи да. Ето правилно помня. Точно. Помня, че когато снимахме там, момчето, което ми асистираше, се беше объркало и ми беше откраднало бленда. И после ми бяха пратили запис от камерите как асистента ми просто решава да вземе една от вашите бленди. Само искам да кажа, аз защото исках да попитам как да намеря това видео. Учителката ми, която ни е говорила за теб, нали, давате като пример, така и е разказала за това. И тя скоро е питах. Искам ли да знам за примера, който е дала? И тя ми каза, аз много добре помня, той ми взе едната. Не съм я взел аз, взе я асистента ми. Ще поправя, ще кажа. Аз даже това видео го помня, беше много забавно. Помня от ъгъла, точно като запис от камерата, това го прави абсурдно и смешно. Помня как той просто влиза, оглежда се дали сме взели всичко,
вижда една бленда и решава, че тя е наша. Но не го съдя, в смисъл ние идваме с техника, така че да се обърка от фотографско студио да извади бленда е нещо доста логично. но да, беше доста забавно и любимата ми част от историята беше когато стана 5 часа и ни казаха, че сота ще се активира сам и тук ще нахуят сота G, ако не излезем, и трябваше да пропуснем една част от снимките и да импровизираме да снимаме навън. И трябваше да вадим макари, понеже трябваше да снимаме табан. Знаеш ли какво е табан? Не. Табан са всички пъти, в които, когато гледаш музикално видео, изпълнителя седи и пее на камерата. Това се нарича табан. Перформанс шот или кадър пеене, но табан е краткото понятие, което ползваме. Трябваше да снимаме табани как са заедно и танцуват и в физкултурния салон. Не стана. И просто съм запомнил деня с това как 5 часа евентуално щяха да нахуят сота G. И не помня дали директорката или някой друг ни казваше, не, то не могат да се изключат, няма как да стане, те автоматично се включват. Сега това дали е вярно, ние го повдигнахме под въпрос за достоверността на твърдението, но... но да. Бих снимал пак тук. Ако ме поканите, пак бих снимал тук. Насреща съм. Много ми е приятно. Ще измислим нещо. Радвам се, че съм тук. Благодаря за поканата и за възможността да споделя всичко, за което разказах. Много се радваме, че дойде. Благодаря, че проявихте разбиране, тъй като първият път, в който ме поканиха тези прекрасни хора, се наложи да откажа, тъй като не се чувствах добре здравословно. И точно това беше причината. Бях наясно, че ако бях дошъл тогава, нямаше да мога да дам толкова от себе си, колкото успях в този разговор. Така че благодаря, че запазихте поканата, след като я отхвърлих. Не, тогава, защото малко... бяхме се подготвили, обаче с това момиче, като се знаехме, добре, имам още време. Абсолютно. Виж, дадох ти повече време. И днес беше много по-подготвена. Дали? Това е друг въпрос, ама. Днес ти е първия или втория път? Втория път. Пожелавам ти още много пъти. И съм сигурен, че ако ме поканят отново, не знам какво ще се случва, но искам пак ти да водиш. Искам пак да си говоря с теб. Много се радвам. Ще се постаря до тогава да е много по-добре. Истината е, че аз дори не знам как да приключим в момента. Енергията се усеща толкова при повдигнато, че то си плаче за втора част. Така че всичко зависи от коментарите. Всичко зависи от коментарите. Навсякъде. Гледам във всяко око. И тук ще погледна. Добре, мога ли аз да ти задам един въпрос? Разбира се. Искам да ми кажеш, понеже хората в коментарите могат да изразят своето мнение, всеки, който го види, със сигурност ще остане с размисли след това, но ти сега си тук. Имаш микрофон и имаш глас. Да. Какво би искала да оставиш в този запис от себе си на финал? Бъди себе си. Какво искам аз да оставя? Да. Пожелай на себе си нещо. Или... Ако мога да си пожелая, тогава бих пожелала просто да успеем да развием това и аз да успея да се отпускам така, че да може следващия път, като дойдеш, разговора да протича и от двама ни, защото и аз си се усещам, че забивам. И си желая просто и на всички водещи, които сега се опитваме да се научим за това, да надградим и да се научим. Това е прекрасно и ти напомням, че си в началото. И както споменах, началото е трудно. Ще има доста притеснение, но за всеки, който може и за всички останали водещи, които имате, сигурен съм, че изникват мисли от типа на сега, примерно с учениците ми какво ще кажат, или някой учител, ако го види, или примерно нашите, ако го видят, какво ще кажат. Тук заеквам, тук говоря зле, тук съм объркан. Да,
но си тук и говориш и се опитваш да пробиеш през това. Следващия път може би пак ще е същото. Последващия може би пак. Да, се Но радвам, в един че момент, го правим. да, в един момент то ще стане част от теб и дори няма да усещаш присъствието на камерите. Така че, докато си тук, духът ти винаги ще остане. Нямам търпение за този момент. Ние не можем да приключим обаче. Това не го изразвайте от монтажа. Пробвай да кажеш благодарим за тях, които са там на камерата. Да, чакай, че се Аз бях дам, вие бяхте моите приятели, моят колко налехте абонирате с хрестки по-наред към банката и чао. Това беше от мен. Маги да завърши. Благодарим ви, че гледахте това видео и стигнахте чак до тук. Чао! Не си гледайте телефоните, гледайте се в очите. Чите. Няма да. Гледайте се в очите. Оставете си телефоните. В очите има повече.